Здравейте! Вие сте с рубриката Дете и род. Днес ще си поговорим за изминалата 2024 и за предстоящата 2025 година. Кажи сега, Кристи, каква е твоята равносметка за 2024 година? Смятам, че 2024 година беше по-спокойна от 2020 и 2022 от гледна точка на това, че там през тези години 2022-2020 имаше COVID и всъщност на мен ми се отрази от тази гледна точка, че аз тъкмо започнах първи клас и всъщност аз, както се казва, още не съм стъпила в училище и вече започнахме онлайн и това някакси хем ме разочарова, хем не си изживях, така да кажа, очаквания първи клас, защото седяхме вкъщи онлайн и така. Докато 2024 ми се стори така неспокойна от 2023 от гледна точка на това, че хората са някакси усеща се едно напрежение, което даже не мога да разбера откъде идва, но просто то се усеща и цари. И всъщност от тази гледна точка 2023 ми се стори по-спокойна от 2024. Така, и какво в 2024 не ти хареса? Всъщност той няма нещо, което да не ми е харесало в 2024. Има някакви неща, които бих искала да се променят за 2025 година. Кои са тези неща? Ако трябва да бъда честна, хората да са по-сърдечни, да са по-истински, по-искрени, защото може би напрежението идва оттам защото всъщност хората нямат тази искреност и просто като седнат на маса не е така да започнат да си говорят открито. Аз сега не мога да се седа за примери, но не е така да си говорят открито, а по-някакси просто да говорят и в момента по-повърхностни разговори водят. Това не имаш предвид. Да, това съм забелязала. И всъщност те даже повечето пъти не си говорят някои хора. Просто почват да си гледат на телефона, идва им храната, започват да се хранят. Ми е правило впечатление в ресторантите, си гледат в телефона или просто няма комуникация между хората, което на мен ми пречи, ако трябва да бъда честна, и затова може би предпочитам да се събирам с възрастни хора, защото там има повече общуване, не е така да седнете и да си гледат на телефона и ми е по-интересно, поне на мен. Какво си пожелаваш за 2025 на тебе и на близкия кръг от хора около тебе и на света като цяло? Най-вече си пожелавам здраве и това, което е писано да се случи. Обаче си пожелавам също така хора, както насмешка мога да го кажа, както преди бабите са сядали на седянка в кръгче и са започвали да си говорят открито така надълго и на широко, това да се върне. Обаче хем го вярвам, хем някакси ми се струва нереално, но все пак. Тоест, пожелаваш едно по-живо, истинско и сърдечно общуване да има между хората. Да. Много чудесно пожелание, Кристи. И аз си го пожелавам. Нека го пожелаем и на нашите приятели. Да. Честита нова година! Честита нова година! Пожелавам ви също така много здраве, щастие, късмет, сплотеност и любов. Обичам ви! Чао!